А сега отиваме директно към Чикаго. Бързаме, защото сме към края на предаването. Там започна партийната конференция на Демократическата партия. На нея те официално ще номинират Камала Харис за техен кандидат за Белия дом срещу Доналд Тръмп. Но първата вечер беше на Джо Байден, сегашният президент, който се отказа от втори мандат и преди няколко часа официално предаде щафетата на новия лидер на демократите Камала Харис. Нашият кореспондент Ясен Дараков е единственият български журналист с достъп до конференцията, делегатите и лидерите. Включваме го сега на живо от United Center в Чикаго. Здравей, Ясене! Здравей, Лора. Това беше наистина много емоционална вечер за Джо Байден и хиляди на негови поддръжници тук в United Center. С тази реч той всъщност постави началото на следващите няколко месеца в Лебедовата си песен. След повече от 6 десетилетия в служба на американския народ, той е избран в американския сенат едва на 29 години, най-младият сенатор. И както каза той в речта си, тогава бях твърде млад, за да съм сенатор. Сега изглежда пък, че съм твърде възрастен, за да остана ваш президент. Но каза: Америка, аз дадох най-доброто от себе си. И каза, че обича работата си, но повече обича своята родина. И затова се отказал от преварата за Белия дом за втори мандат, защото смята, че демокрацията е в опасност, че тази огромна заплаха на Доналд Тръмп за начина, по който Съединените щати функционират, е твърде голяма, за да бъде поставена под риск и дава път на следващият лидер на Демократическата партия Камала Харис. И всъщност тази вечер, освен че беше тази прощална реч, началото на сбогуването на Джо Байден с американския народ и едно своеобразно предаване на щафетата, предаването на ключовете на Демократическата партия, на нейният нов лидер Камала Харис. По-рано чухме и от Хилари Клинтън, първата жена, която през 2016 година стана кандидат на една от двете основни политически партии в Съединените щати за Белия дом. И както тя каза, този стъклен таван в американската политика все още не е счупен, но ще бъде счупен, когато Камала Харис се закълне като президент на Съединените щати. Това предизвика огромни аплодисменти тук. Като цяло изглеждаше, че този стар гард на Демократическата партия си тръгва и тази конференция ще послужи като едно своеобразно сбогуване на Хилари Клинтън, Бил Клинтън, на Джо Байден. Ще чуем също от Мишел и Барак Обама в следващите дни. В сряда е вечерта на вице-президента Тим Уолтс, който ще приеме официално номинацията си, а Камала Харис ще я приеме официално в четвъртък. Но наистина атмосферата тук можеше да се опиша наистина с една дума — взривяваща. Преди около месец, когато бяхме на партийната конференция на републиканците, там атмосферата наистина също беше наелектризирана с това появяване на Доналд Тръмп само 48 часа след като беше оцелял след опит за убийство с тази превръзка на ухото. И тогава за републиканците усещането беше, че те ще спечелят Белия дом, че ще спечелят конгреси, то с огромно мнозинство. Експертите предричаха предина на Доналд Тръмп пред Джо Байден с 10-15% в седмицата след партийната конференция. И наистина атмосферата там беше много-много специална, но Джо Байден се отказа в неделята след края на тази партийна конференция. В понеделник Камала Харис вече беше, изглеждаше като сигурният кандидат на демократите. Първото проучване във вторник, вместо да покаже преднина на Доналд Тръмп, показа изравнени нива на подкрепа на национално ниво. А в следващото проучване, което излезе на следващия ден, Камала Харис вече имаше 2% преднина. В момента осреднените стойности на всички национални проучвания, които имаме, показват над 3% преднина за Камала Харис. Тя води в 5 от 7-те най-оспорвани щати, а в другите два разликата е минимална между Тръмп и Харис. Благодаря ти, Ясене, за тази информация. Очевидно е изключително горещо и интересно при теб. Затова продължаваме да държим връзка и очакваме твоите включвания и през следващите дни. Та чак до ноември, когато ще е разплитането на целият този сблъсък между Камала Харис и Доналд Тръмп. Така че успех и лека работа. Сега, уважаеми зрители, поставяме финала на твоя ден за днес. Утре обаче ви очакваме отново точно в 9. А сега не пропускайте прогнозата за времето заедно с Деница Стоянова. Хубав ден!